Здравейте, уважаеми зрители, гледате Телемедия. Аз съм Величка Ачева, а мой гост днес е литературният критик и почетен гражданин на Пазарджик Никола Иванов. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Благодаря ви, че приехте поканата да си говорим за литература, и то за българска литература, за авторите от Пазарджик и всичко, което се случва в нашия град, свързано с литературното творчество. Формалният повод да ви поканя, разбира се, беше връчването на наградата Иван Динков. Вие сте един от отличените с нея в последното издание. Пренаситен ли сте вече след толкова много години и много отличия? Има ли още вълнение, когато научите, че получавате награда? Не толкова вълнение, защото човек свиква по някакъв начин. Но зависи от автора. Да речем, аз като дълго чувствам да участвам в съпътстващите награди, примерно при Иван Дингов и Хорнаджи, тъй като те са от моите предпочитани поети. И участвам просто за да почет към тях и поклон пред това, което те са направили. Но това, тук става дума за съпътстващите награди. Нали? Да, не е въпрос. Аз имам и специалната и голямата награда, но нашия град е един от най-литературните градове в България. Говори се за Стара Загора, за Сливен, но като Пазарджик с такова мощно присъствие, нали, на големи таланти, като започнем Константин Величков, Теодор Трянов, Димитър Бояджиев, Райко Алексиев, Никола Фурнаджиев, Иван Динков, преводача Стоян Бакърджиев. Няма никъде в друг град. И нещо особено, което имаше, значи от всичките големи български поети и писатели, Иван Динков беше единствения, който не прекъсна нито за миг връзките си с Пазарджик. Той при всяка възможност идваше тук, срещаше се, интересуваше се в града от културата, от това как се развива, срещаше се с пишещите млади, помагаше им, съветваше ги, разговаряше с тях. Това никакъв друг голям. Примерно, ако вземем Радичков, още не стъпваше. Константин Павлов не стъпваше в Перник. Борис Христов не стъпваше в Перник. Първан Стефанов също. Иван Цанев също в русинското си село. Единственият Иван Динков, който идваше. Но пък и Пазарджик и обществеността тук като че ли се отплащат за това отношение, защото няма друг град, който да връчва толкова много големи литературни награди. Точно така. Напълно сте права. Това също е показател за отношение към даден автор и към литературата и към културата въобще. Защото аз ще ви дам един пример, който често го давам, тъй като се дразна. Сливен имат претенции към Фурнаджи, защото един дядо е оттам, дядото, нали, единия, той присъства и там. Но Пазарджик почреди наградата и нищо не промени след промените. Тоест улици, регионалната библиотека, училище. Улица, училище в Оранжев. Ние не дадохме въобще да се посегне на името му, защото той е велик поет. А какво направиха Сливен? Сливен, името, училището, което беше кръстено на Фурнаджев, го смениха името и го кръстиха Дамян Дамянов. Къде е царя, къде е падара? Тоест те са се отказали. Да, така че... Така че ние не само късмета, че те са родени, че, нали, ги имаме тук са родени, а и техна късмета, че са родили в Пазарджик и не е посегнато, защото на другите места стават разни глупаци. Бързо отричане от хора. Да, стават разни глупаци, а това са гениални хора. Как така? А как всъщност, тъй като знам, че вие сте в основата на това да бъдат създадени тези награди, да бъдат институционализирани, как се появи идеята, защото говорим и за Теодор Траянов, и за Димитър Бояджиев, и за Никола Фурнаджиев, и Райко Алексиев, и Стоян Бакърджиев, Иван Динков, плеяда от имена?
Това са много награди, това означава голям фонд, организация. Разбира се, че когато още ние започнахме учредяването на тези награди още при кмета Иван Колчаков, аз тогава бях съветник, председател на групата, и първото нещо, което там пред колегите съветници коментирах, е, че тези велики големи автори ние трябва да ги уважим като град. Това е поклона към тях. И за радост нямаше ексцесии, нали, обратни мнения. Всичко беше... Аз, разбира се, всичко аргументирах. И защо? И защо трябва? И така се учредиха. Ние имаме само дълг към един още значителен поет от Пазарджик. Мисля, че това е Георги Спасов, Бог да го прости, оцените го, който всичките го знаете, журналиста, съветника на президента. Mm-hmm. И така, той е от много висока класа, също автор, и мисля сега, че ще се опитам тази година, на която идва, да го уважим и него, както се подобава. Но въобще не си мислете, че кой знае какви средства трябват за тия награди. Първо, те са през 3 години. Даже, те са с различен... След това една община, която има отношение към културата, която има бюджет под над 150 милиона, това въобще не може да бъде аргумент някакъв, че се ухарчи или какво ще стане. А какво ви е наблюдението от страна на младите автори, защото всичко това е насочено към младите български автори, разбира се и утвърдени такива, участват ли, интересуват ли се от подобен род конкурси? Мисля, че участват. Значи, това също е роля на общината и на писателските дружества, които да се обръщат към тях, да ги стимулират, нали, да участват и участват. Защото това са национални награди, нали? Пропуснахме да уточним, че това са национални награди. Да, но има съпътстващи почти във всеки, към всяка награда. Да, за младите. За младите, за местните автори. И мисля, че добре върват нещата, защото ние се въвеждаме по училища, където има пишещи ученици. Защото ние, ето аз съм работил в езиковата гимназия, и ние всяка година издавахме по един сборник с около 50 пишещи ученици. И различни жанрове, разбира се. Поезия, проза, есета. И значи това са били все произведения на ученици. Също от математическата, от економическия, от професионалната гимназия по економика, също има пишещи. И по този начин ние ги стимулираме не да гледат непрекъснато в компютрите. А това е малко да се разширят погледа. Само, че при някои от наградите за възрастни, при други има съпътстващи за ученици само. При други има и за ученици, и за възрастни. Но това не пречи общината да допълни някъде, ако сметне за необходимо, защото средствата още не са толкова много, колко. Значи ние даваме 7 национални литературни награди. Единствено. Което няма аналог. Не, няма аналог. И даже ако вземете градове, където има добри автори, нали, на които би трябвало да се учредят награди, те не го правят. Една Варна няма. Един Пловдив няма. Има само Божана Апостола дава там една награда Иван Николов, но тя дава като частно лице. Докато тук всичко е... като съхраняване на паметта на тези хора. Разбира се. Какво е България? България е езика и културата. Това е. Ние по това се отличаваме от всичките други народи. Много ми се изкушавам да ви попитам като литературен критик, който има погледи назад във времето и в момента, да кажете, на къде се развива българската литература? Българското писмено слово, това, което в момента се пише. Значи ние винаги сме имали добри
поети и писатели. Но някак си на талази върват поколенията. Получават се малко спада и говори в национален смисъл. И в местен, нали. Но те такива мощни автори се раждат и рядко. Нали, както се случи. Да, иначе биха били маса просто. Да, разбира се. Значи ние много пъти с лека ръка, той е голям, он е велик, он еди какъв си. Няма такива. Ние сега годишно в България излизат между 3000 и 6000 книги годишно. Сега всеки може да издаде книга, плаща си и издава, няма проблем. Но от тези 6000, ако говорим за наистина висока литература, не за компромисни оценки, които казват, че едва ли не в България в момента има 3000 класици, това са смешни работи. Защото като направим сметка в България за едно 100 години, като започнем от Ботев до Далчев, това, което матуритетните автори, нали, и до Борис Христов, значи там са 16 класици, които са за матура. За този период от време. За 100 години и нещо. Аз казвам, и има, да кажем, още стотина с литературно-историческо значение. Те не са в класиката, но имат литературно-историческо значение. Тоест, аз имам една поредица, която се казва Подреждане на балната зала. Тя е вече 7-8 книга, сега ще излезе. Тя се финансира, тъй като печели конкурси в Министерството на културата и оттам се финансира. Аз там съм се опитал да определя кои са последните, другите 100 години, нали, да кажем, до момента от 40, от Далчевото време, нали, до момента, кои са, колко са и кои са тези големите, новите класици, които така или иначе ще започнат да се изучават, и кои са, да кажем, с литературно-историческо значение, допълнително. И долу-горе цифрата е същата. Тоест, горе-долу може да се говори, че толкова човека... Да, да кажем, 16 са класици, още стотина с литературно-историческо значение. Нали. Не можеш ти, примерно, с десетки хиляди пишещи всички да ги определяш. Но вие сам казахте, че всеки, който има финансова възможност, може да издаде книга, независимо от нейната стойност, да, като... Да. Литературно четиво. Да, но за да са... Моя съвет е, когато се говори и от критици и така нататък, значи единствена критерий, който трябва да се приема, защото то няма критерии, няма критерии. Как да няма критерии? И критерий е класиката. Ти говориш, че един голям автор, проза, например, ми сравни го с Шовков, с един пирин, нали, там, постави го до него и виж колко. Критерия е класиката. Има го... перфектен критерий. Само, че трябва да разбираш и трябва да можеш да се поставиш. Да се направи сравнението. Не. И тогава рисковите са много по-малко от грешки. И защото литературата и в момента тя ферментира. Още не е слегнала. И риска, това увеличава риска от грешки. Но когато съпоставиш и умееш да го правиш това, тогава грешките почти изчезват. А как реагирате на много често, нали, това са едни провокации, че ще отпаднат класически произведения от часовете по български език и литература за сметка на нови автори? Трябва ли да има такова противоборство между литературата на 19 и 20 век и това, което се пише 21 век? Не, в никакъв случай. Това го говорят хора, които създават смут и паника. Разбира се, да кажем, идеологическите произведения, нали, които са едностранчиви и по-елементарни, винаги когато се намеси идеологията, независимо от къде идва,
винаги се греши там. И тези произведения, разбира се, трябва да бъдат отстранени, нали? А тия, които са класическите, трябва да си останат и да си случат. Те си остават. Те хора, където говорят, бе, вземете учебните програми за българското училище и ще видите, че просто говорят и неверни работи. Глупости. А истина ли е, Ботът че... Ботът бив изхвърлен, Вазов бил изхвърлен, да, бе. Няма такива работи. Да, ние знаем, че те са част от образователната програма. Разбира. И се учат от първи до 12 клас. Там се говорят лаици, които не, просто... А наистина ли са толкова, вие самия сте бил и в училище, неразбираеми тези наши класически автори, и Вазов, и Ботев, и Елин Пелин, от съвременните ученици? Много е важно как се преподават, нали, и това зависи много и от самите учители. Аз не смятам, че класиците Ботев, Яворов, Вазов, нали, всичките са непреподаваеми и неразбираеми за учениците. Просто трябва критериите да се доведе. Значи учителят трябва да доведе до създанието на ученика големината на този автор. Защо той е голям и с какво е голям? Защото има и нещо друго. В големите автори, съвременните, те изпреварват времето. Изпреварват времето, и за да бъдат разбрани и да станат достъпни за масовия читател, да кажем, за учениците, трябва да мине време. Опитен естетическим художествен трябва да се усвои най-напред от критиката, която да покаже, защото критиката, това е моста между читател и автор, да, и произведение. И там на мост, този мост трябва да се срещнат читателя с автора и да се разберат. И заради това, защото трябва време, за да се усвоят, и малко са по-трудно идват това време, защото не са много критиците, които разбират от това нещо и могат. Това щях да ви попитам, да, защото литературната критика е нещо много сложно. И точно това... Вие го обяснихте много лесно с моста и че вие трябва да направите връзката между писателя и читателя. Това е много трудна задача, според мен. Разбира се, това е най-трудното. Заради това, значи критическата дарба е най-рядката дарба. И това го признава Далчев, например, казва в... Една литература се измерва не по поетите си, а по критиците. По големите критици. Да, но у нас като че ли няма такива имена. Голяма поезия имат и примитивните народи. Иван Динков казва, отглеждането на един истински критик е истински подвиг за една национална литература. Ама тук като че ли няма много такива подвиги? Няма, за съжаление няма. Вие си ние как станахте литературен критик? Защо избрахте този път? Еми, просто така се наложило, то е дошло по естествен път. Значи аз започнах преди много години, когато излезе, всъщност на мен университета не ми подаде най-големите български автори. Като започна Иван Динков, Константин Павлов, Иван Цанев, Борис Христов, те ми подаваха такива сватбаджийски истории, като Евтим Евтимов, нали, и така нататък. Това не е голямата поезия. Голямата поезия е другаде. Тя е при тия голям. Един Иван Дингов, един Константин Павлов, Борис Христов, Христов Отев, Първан Стефанов, който беше директор на нашия театър, тук 4 години, драматург, т.е. И това вече ти с сетивата си, като го четеш и виждаш, че тук има. В първи момент може да не всичко да не се досетиш, но вече ти го сещаш, че тук се крие голямо нещо. И вече когато започнеш сериозно да задълбаваш, и тогава излиза. Аз съм много така удовлетворен от живота си, че аз съм много близък приятел с най-големите български поети и писатели. Сега издадох една литературна анкета с Георги Мишев. Бях правил. Сега излезе.
Хермес издателството издаде. Този си Иван Лилков и съм близък личен приятел. Нали, аз си, на гости си ходим и си ходя, даже те са починали сега с децата им, с жените. Онзи ден бях в, ходих в Лещен при Борис Христов с доктор Генчевата, му занесохме наградата, нали, която, тъй като той малко боледува и не може да пътува. Бяхме при него. Въобще, нали, съвсем от такива отношения имам. Но всъщност, лесно ли е да бъдете литературен критик от Пазарджик? Не в София, а от Пазарджик, защото избирате да бъдете тук, където сте роден. Вижте, при съвременните комуникации, нали, не... Ама те са сега тези съвременни комуникации, а преди... Да, иначе, значи, така, така беше, но вижте, аз винаги съм избирал свободата. Тоест, хляба ми да не зависи от писането. Това е, това е съсипващо за един литературен критик. Значи аз бях забелязан още в началото от хора като академисти Георги Цанев, Петър Диников, Милена Цанева, Тончо Жечев. Тончо Жечев беше кум на Иван Динков. Браковете му. Те веднага ме поканиха в София, в литературен институт да работя. Да, тогава искаха жилище, трябваше жителство, жителство, да. Но те веднага всичко ми осигуряваха. Заплата, всичко, преподаване в университета. Но аз имах едно единствено изискване и то беше Тончо Жечев, когато той беше директор на института, когато ми предложи, аз му казвам, професор Жечев, имам едно условие само. Той казва, кажи какво казвам, да пиша за когото искам, каквото искам, без никой да ми се меси. В тези времена. Да. Тогава той се усмихне. Тогава той се усмихне и каза, ти искаш твърде много. Що ме така смятате? Няма да дойдат. И това не ми пречеше. Ако бях там, сигурно щях да направя компромиси. Защото щях да ме притискат от всякъде. Аз тук... В провинцията. Една за учителска заплата, не ти зависи това и си пишеш за каквото искаш. И за когото искаш, както искаш. И това те спасява. И това ви доведе и до така, получаването на едно звание, което според мен тежи. Вие ще кажете дали е така почетен гражданин народния ви град на Пазарджик. Разбира се, разбира се, но за мен е много по-важно, винаги съм казал, да бъда почетен гражданин. Освен почетен, да бъда почетен гражданин. Тоест да не... И аз мога да... Вижте какво, аз съм правил компромиси и правя, но те са дребни и с цел да поощра някой, в който виждам, че... Особено ако е по-млад, разбира се. Виждам, че има хляб в него и тогава допускам. Но по отношение на тия, които се бият гърдите, им се бият постоянно по телевизия и радиа и се бият гърдите, какви юнаци били по това време и така нататък, въобще съм безкомпромисен. Аз да кажем, както се пишат биографии и лъжат, въобще не одих, защото почтеността за мен и моралът са много, много важни. Без тях няма как да направиш литература. Велика, голяма. Не може да кажем, ето, ние говорим, нали, Стефан Цанев, нали, да, той бил голям, нали, това просто не е верно, защото ако има голям поет, Иван Цанев е голям поет, не Стефан Цанев. Аз мога сега да ви, сигурно шок може да изпитате от това, което твърда, но, примерно, Стефан Цанев е една публицистика поезия, публицистична поезия, която е нещата, освен това, той се прави на герой. В списание Пламък, той има една стихосбирка, първата му стихосбирка е там с посветени на партийни. Другия, на Дзержински включително. И то е от едни години, в които... Да, но парадоксът е, че в книжка втора на списание Пламък от 1988 година, т.е. една година преди промените, той препубликува списанието същите тия стихотворения. Айде да кажем, като млад се е подвел. Възможно е, младите вярват, нали, хората, патос.
Но защо 88-та пак ги публикуваш и се правиш на герой? Ти още за много, много... Всъщност, вие може би можете по-добре да го кажете, но аз като страничен наблюдател мога да кажа, че в тези години е имало доста манипулация в литературата и то на значими, знаем за повечето, значими литературни произведения. Разбира се, че са правени, но големите дори да кажем, един 18, 19, 20 годишен млад човек, сменя се властта, идва комунизма, но и те патоси, бригади, нали, въобще призиви поетите да пишат такива оптимистични стихотворения. Mm-hmm. И те поддават по естествен път. Да, но ти след една-две години виждаш какво става. Значи, и аз не приемам оправданието, такова беше времето. Нали, те се оправдават, такова беше време. Ами добре, нали в същото това време, то беше за всичките. Защо едни устояха и не се продадоха, а пък вие, нали, правят ни компромиси. Като... Някои хора са по-устойчиви. Еми да. А литературата... А характера е по-важен по някой от дарбата. А литературата на прехода, ние не знаем дали той още е свършил, нали? Демокрацията доведе ли наистина свобода на словото и на авторите не могат да се изразяват? Значи, ако вземеш, могат, но знаете ли какъв парадокс има? Сега има литературни трибуни и съюзи, нали, няколко, и едните въобще никой няма да публикуват от другите, някои. Да. Те са си това не е изненадващо, но това на новата картина. Като гилди. Да кажем, то не на чисто естетически. Това го е имало и преди 9-ти. Там. Те са били кръгове, Стрелец, Нов път и така нататък. Но сега уж трябва. Значи, ако е обективно едно списание, няма значение откъде е. Дали от нашите или от вашите. Какво значи от нашите? Как, хубаво ли е? Струва ли си това? Тая литература? Щом се струва, публикуваше. Независимо, че е еди кой си. А те не се понасят. И въобще не. Би трябвало да е така според мен. Нали? Но за съжаление не е. И в едно писание винаги едно списание винаги е печелило, ако имало един силен, мощен литературен критик в списанието. Така е Златорог на Владимир Василев. Има ли такива след вас? Идват ли така младата, новата смяна? За съжаление... Има ли интерес въобще към фигурата на литературния критик? За съжаление, дълбока литературна критика почти няма. Няма. Това са едни такива приятелски потуфвания, общи приказки и така нататък. И аз много съм се чудил, съм търсил причината. И съм стигнал до извода, че тези при младите има един сериозен недостатък, който много пречи. Това е, че нямат биографии. Значи тези, които преминаха през стъргата на времето, нали, след 44-та година и до 89-та, там вече характери, те изградиха и характери, и талант, и характер. Далчев казва, че характер е по-важен от таланта и това има сериозна истина. И ако погледнете съдбата, те всичките са общо взето бедняци. Mm-hmm. Това чак да ви кажа, че той и в днешно време не е много... Да, но те са изключително мизерни, мизерно са живеели. Един Иван Динко, вие ако му видите, виждали ли сте му къща, не сте виждали. Възмеся падна и вече там е запущено. Надявам се, че държавата ще вземе на екте. Ако беше Пазарджишка община, беше лесно. Но държавата там, Стрелча общината, там Цуцорго беше осигурил пари да възстановят къщата му, но това е мизера. Той изпълзява от дупката, от кирпича, от проската, от кълта и стига до върховете. И никакви компромиси. Ама то така се калява характера. Да.
Ето, сега малко всичко е наготово. Борис Христов, пълна мизерия, бедност. Константин Пелов, пълна мизерия, бедност. Иван Цанев, пълна мизерия, бедност. Първан Стебен, всичките тези, Георги Мишев, нали, всичките тези, и това калява характера. И те не поддават. Те му казват, тук дай сега, тук ще ти дадем. Примерно един Илия Бешков, знаете го, да. Чували сте, голямия карикатурист, брат му го убиват комунисти след 9 септември, но го вика Георги Димитров. И му казва, другарю Бешков, тогава още не е 46-та става, господин Бешков, тогава другаря става 46-та. До 46-та било господин, пак и госпожо. Господин Бешков, ние искаме да ви привлечем към нас, нали, и да рисувате, нали, в наша полза, да правите картини, графики и така нататък. Ще ви осигурим който трябва, апартаменти, бои, бе всичко, което трябва, пари. Нали? Да. Бешко го гледа и казва, господин Димитров, сочи му ръцете и казва, ако тези ръце са драснали един път една черта за да оглатат на властта, отсечете ги. Това е много силен момент. Разбира се, значи ти не можеш, значи при тази, примерно, ради го не действаше нито морква, нито тоягата. Абе нищо, бе. Това е. Той ти казва, това е и това. Гледа и толкова. Това, наистина това отличава малцината от... Да. Те са действително малцина. Тук сега малко поглед към настоящето и бъдещето. Мислите ли вие самия, че изкуственият интелект по някакъв начин може да обърка писането? Той ще обърка, но по-посредствените. Защото изкуственият интелект не може да замести гения. Нали? Това вече чувството, той не чувства. Изкуственият интелект не чувства. Ето как да кажем, той разказа. Ето така трактор разказа, ама той душата бяга от него. Го няма вътре. Аз сега ще направя една книга, почти съм я написал, която се казва Пазарджик в българската литература. С това искам да се издължи и на родния си град, нали, и там са, аз съм разделил на две части. Едната е за класиците, тия, които са наградите, нали, и другата е за автори съвремени, за които съм писал и ги ценя, нали, като имаш дарба. И по този начин искам обективно да посоча на Пазарджик и кои, нали, за класисти е ясно, нали, но и класисти трябва да се обяснат, да се покажат от цялата им мощ, нали, от цялата, защото те имат толкова такива слаби написани за тях работи, че те са съвсем друго нещо. А можем ли да открехнем за вас поне някои от тези настоящи автори, които ще включите, съвременни? Да, може. Някои от тях са починали. Нали, да кажем, един Атанас Иванов, имаш Спас Мантаров, това беше крив, ама талантлив, Иван Есенски, Коцето Пампов, Ели Дианова, също много добра поетеса, Цветанка Обинова, Петър Апостолов, има едно момче, което сега е в София. Подготвяйки тази книга, така и иска ми се да завършим и оптимистично предаването, как виждате бъдещето на писането тук в Пазарджик и на писатели, поети? Има ли бъдеще? Имаме ли новите Иван Динков? Иван Динков трудно да кажа, но
Имаме талантливи, които ако имат характер, нали, и се отдадат, защото той таланта дърпа. Той го чопли отвътре и не може. Той не зависи. Той е талантливия, няма къде да мърда. Нали. Лошото, че примерно пропиляват таланта си с разни други неща. Изкуството е изгарящо нещо. Значи, това е трудна работа и трябва железен характер, за да можеш да се... И винаги се надявам, че ще се появят и такива. Макар, че те сега, поради това, че нали, отидат студенти нали, по чужбина, някои и така нататък, но важното е тук, корена му да е тук, защото корена... Аз да кажем тук, като се движа из Пазарджик, да кажем, аз чувствам въздуха нали, на тия хора. Вашето си място. На тия хора. Аз никога през живота ми не е минал, имал съм възможност да отида на много София, на високи длъжности, но аз никога не съм допускал тая възможност. Нали. Просто аз се чувствам тук перфектно и не ми още прави впечатление. Ами може аз ако бягал в София, нямаше да напиша и тия книги, вероятно. Може би да завършим така, да се държим по-близо до корена си, защото той ни дава стабилността. Разбира се, ми, тези класици, те са опората. А пък Пазарджик показва, че може да бъде благодарен и да помни. Разбира се, изключително благодарен на Пазарджик. Най-благодарният град по отношение на литературата, пък и на културата. Добре, благодаря ви. Нека така да завършим този наш разговор. Още веднъж благодаря, че приехте поканата да ни гостувате. Благодаря и на нашите зрители и нека наистина да влагаме смисъла в тези две части на тази дума. Благо, даря и да бъдем благодарни във всеки един момент за всичко хубаво, което ни се случва. Хубава вечер, дами и господа. Аз ви благодаря и дано ви полезна на зрителите. Сигурна съм, че е било така. До нови срещи!